Следват минусите за кино в предиобед. От утре на екран се завръща най-известната банда пирати. Карибски пирати от мъщението на Салазар ще ни срещне с любимия Джак Спаро, в чиято роля безстрашно се превъплащава отново Джони Деп. През последните няколко месеца секс-символът доказа, че нито лични проблеми и развод, нито фалит и прекомерно харчене на пари могат да го изплашат и отново облече костюма на един от най-обичаните си герои. Редом до него се завръщат и нашия добър познайник Джефри Ръш, Орландо Блум и Кира Найтли, а пък испанският мачо Хавиер Бардем ще бъде злодеят, с когото трябва да се преборят. Морските приключения на пиратите вдъхновиха и родната група Севи за най-новия им клип, чийто музикален трейлър, забележете, тръгва от утре на голям екран. При мен сега са Светлана Близнакова и Рали Велинов, които ще ми разкажат всичко около това, как се е случил първо трейлър и после целият клип. Здравейте! Здравейте! Мога да кажа, че вашата музика е, как да определим, като рок, като по... Точно така. Хард-рок, да. Как ви вдъхновиха карибски пирати да направите рок-клип? Ами всъщност нас пиратската тема ни вдъхновява още от началото на групата, още от първия ни албум What Lies Beyond, който представихме с пиратско шоу, впоследствие пиратско турне, бяхме канени в Италия няколко пъти на пиратски фестивал. Добре, и значи пиратската линия. Тази тема ни следва, да, абсолютно. Въобще цялата тази идея за свободата, за пътуването, за вятъра в косата, за новите хоризонти, някак си присъства според мен и в рок-музиката. И винаги по някакъв начин сме го обвързвали с нещата, които правим и решихме да направим нещо такова и в новото ни видео The Call, което заснехме съвсем наскоро и, както каза и ти, трейлъра тръгва от утре в няколко от големите столични кина. Защо решихте да има музикален трейлър и това за първи път се случва, мисля, че в България? Някой го е правил вече? Ами правили сме го... Пак ние сме го правили, с дебютния ни сингъл Can't Stand the Pain през 2011 година, който също тръгна, трейлъра тръгна по кината тогава. Но сега просто нямаше как да не го направим, особено с това съвпадение с Карибски пирати, което се получи. Решихме, че е много подходящо, макар нашето видео да не е изцяло пиратско. Има вътре и доста истории за сирени, русалки, доста мистични такива неща, които ще се случат. Ти играеш сирена в клипа, сега ще ни разкажеш повече за твоята героиня, но аз предупитам, Рали, ти играеш пират? Джак Спаро, шапка, дълго коса. Не точно пират, шапка не, кърпа да. Сам в морето на лодка, омагьосан от сирени. Една от сирените. Тя е шефката. Добре. На сирените. Шефката. Винаги е готина на сирените. Трябваше да падам в ледената вода 8 градуса едва. Чудесно. И след като бях съблазнен, разбира се. Много интересно преживяване. Като цяло това бяха, може би, три от най-приятните дни, които някога сме имали, защото един огромен кораб, 20 метров, копия на испански галеон Нептун всъщност. В открито море, снимки, вятър в косите, боси по палубата, беше страхотно. Даже се наложи и да карам кораба наистина в открито море, което за мен лично беше уникално. Как се наложи това? Ами аз знаех, че ще трябва да го направя и за мен беше шок в началото. Уж трябваше само за малко да се кача на руля, за да заснемем този кадър. Но в един момент се оказах сама горе за около 20-30 минути в открито море. Естествено, капитаните ме направляваха отдолу от каютата, но в началото беше доста страшничко. Появиха се, разбира се, вълни, вятър в моя подкрепа и беше още по-трудно, но наистина изживяването е уникално и най-интересното е, че трябваше всичко да го направим наистина, в смисъл, че не разполагахме с специално студио, специално конструиран кораб, гринбокс и така нататък, така че нямахме дубльори, всичко си го направихме наистина и беше невероятно изживяване. Звучи ти много приключенско, точно като част от поредицата Карибски пирати. Фенове ли сте, между другото, на филмите? О, да, не сме пропускали част. Гледали сме ги даже по няколко пъти и утре отиваме, разбира се, на премиерата, заедно с много фенове, които ще дойдат с нас да гледат и нашия трейлър. От утре може да гледаме и вашия трейлър в столичните кина, а пък парчето предстои, The Call предстои да излезе предстои кога? Предстои да излезе на 25 юни с специален концерт-промоция в Борисовата градина. Нямаме търпение и за този евент. Чакам и аз с нетърпение да ви видя като сирени пирати. Много успехи ви пожелавам. Благодарим. Карибски пирати не е единствената поредица, вдъхновила родни фенове и зрители, тъй като...